Аз, гражданинът Станислав Иванов Мостров, занимаващ се с тайни окултни операции, приел магическо име и мото Самаел Оргосил Билифор с мото Ложь, но справедлив. В този днешен ден и час присъствието на Върховният Господар на Вселената заявявам, че от този момент вибрация обществен Господ наказва гражданина Станислав Иванов Мостров с безпаричие и опасност от безработица. И така, както Господът се опита да ме наказва, така ще изгоря това заклинание. И когато това стане, ще се потвърдят следните събития. Олигарси, разчленени в тежки катастрофи, пожари от къси съединения в сараи и имения на богаташите, авиокатастрофа с правителственият самолет, съдии, изпълнители претрепани жестоко, баров са застреляни на сипаре. Амин. Екстремизъм, бедни убиват богаташи, национална всеобща стачка, покушения, тежки болести за деца на държавният апарат, заклани съдии, изпълнители и тяхното изкормяне. Амин. О, тъпи Господи, ще има разстрел масов в София, инфаркти ще покусят ключови фигури, церебрална парализа ще атакува деца на изпълнителната власт, както родени, така и все още неродени. Ще има терористични невиждани атаки до сега и масова смърт. Днес, 11 юни 2015 лето, аз потвърждавам събития. Чили опустошена, серия земетръси в Южна Америка, леден ад в Северна Америка, екстремизъм, терор, покушение в Европа, наводнения катастрофални в Америка, Азия, Европа. Наводнения катастрофални ще пребъдат и в България. Деца ще умрат от глад, хиляди за кратко време. Жертви през сблъсъци ще пребъдат между полиция и екстремисти. Авиокатастрофи, черна невиждана серия до сега. Ще има също така катастрофални земетресения в Азия, цунами мощни. В САЩ епидемия, терор, самоубийства, масове, правителствени самолети падат, терор. Индия, Индонезия, Истанбул, Измир, сринати хиляди жертви, заклани баровци и хора на изпълнителната власт, масови разстрели по училища и улици в Европейският съюз, овъглени баровци в катастрофи, щастливи баровци за секунди се превръщат в нещастници, андерграунди, покушение, войни, смърт. Сега аз нямаше да активирам това заклинание срещу тъпия Господ обществен, ако аз в този момент бях богат и някъде бях изтегнат на плаж в джакузи. И нека Господа да го духа. Амин.